Da, imam RV-ok, koliko je debela? Mika je 4.2 mislim. 4.2, ufatko si, ani комък среди штръп и веца, метална кофа, костенец, приятен ден, да видим какво ще стане. Ама на това масата му е по-голяма. Чакай, аз си от тук ще снимам. Да, за спорта. Мога го мушнеш отгоре и да тръгнеш да гореш надолу. Така ли? Да. Давай, натиск. Аз ще държа от тук. Бъде, комило. Така, така. Чай да идем на по-добра светлина, да видим аджиба има ли... Чакай малко на твой очи, на черен фон. Много зачисти малко. Освен, че го боя. А, супер, супер, супер. Перфектно фокусира. Ой, здраво. Това ти е паднал. Това много се чене, друг. Хубав нощ си направил.